Това сте вие. Аз мога ли да помоля да направите? Естествено. Ама аз искам се туи сърта. Аз искам да снимка, няма как. Не искам... Благодаря. Благодаря. Съжалявам. Сламката в чуждото око. Виж градата своята. Това е писмо от Лески до моя... Ай, това е до него. Да, да. Тази фраза... И родната къща... А родната къща... 1881 година. Родната къща е точно отсреща. Ето е. Ам не видим? Да, да, да. Можем ли да отидем? Да, да, да. Дайте курите отговоря. Да, да, да.
и се води Крашовска номер 1. Да. Това е... Това е много емоционално. Това е най-хубавият подарък за нас. Един от братята, той най-малки беше. Най-малки беше ли? Мисля, че Антон беше най-малък. Антон беше най-малък. Сава беше предпоследен. Иван. Знаем още името Сава. Да. Иван Кристоф Крашовски. Сава по-Кристоф Крашовски. И улицата е Крашовска. Крашовска. Дом номер 1. Помоля за няколко добри. Да, тук се е родил прав радиат от Иван Кристоф Крашовски. И разбира се, много ще да се къщата, която те са се родили, те са израсли и са работили за България. Както и вие сега. Както и аз сега. Много голяма отговорност е, като стане човек пред историята, не смеже колко е голяма отговорност е с нас. Какво е Хелен? Българите се дадат, като представят страната си. От кога не сте От 12 години. Последния път тук дойдох с приятели от Съединените щати да им покажа къде е моя род. Те бяха много впечатлени. И даже сега за това дойдох един малка съм, ще бъде пак премьера, помолиха да видя как изглежда града и дали не е пострадал от кризата. Значи мога да им кажа, че тук е ръководството, държи здраво, може да има малко последици от кризата, но все пак града е в прекрасно състояние, като... Има ли нужда от хуманитарна помощ от вашия ресторан? От моя ресторан помощ няма нужда, обаче от европейските фондове полза, разбира се, ще има. Благодаря ви за сега поста. Тя са долу горе. Кумшия. Да, съседа. Вашия съсед, да речем, по едно и също време долу горе се прави. Ами вашия род си, тук сте си били един. Сленски ми е рода, бившия собственик също се казва Сава. И просто вари по име. Може би сте мине факт, че е Сава. Ясно. Беше ни приятел, всичко добро. Ясно.